Това е най-голямата порода коне в света. Запознай се с шайърския кон, звярат на конския свят. Произхожда от Англия и не просто е голям, той е чудовищен. Известен е с несравнимите си размери и невероятна сила. Най-големият регистриран шайър някога е бил висок цели 2,20 метра и тежал над 1500 килограма. Тези коне не просто изглеждат внушително, те са абсурдно силни. Могат да теглят над тон товар без дори да се изпотят. Шайърите не са създадени просто за показ. Развъждани са, за да преместват огромни товари, и го правят като истински машини. Те са истински силови станции, които могат да накарат дори най-мощните животни да им сторят път. Искаш да разбереш как изглежда истинската сила? Представи си кон, който може да премести цялата ти къща, ако се наложи. Тези гиганти не просто носят тежко, те са родени да доминират. Вие виждали ли сте някога толкова голями коне?